тук срещата с много висока степен на информираност в много различни посоки. Че с годините доста са се разширили като състав и стават все по-млади, което ги прави най-вероятно и по-успешни. Най-смелата ми мечта е свързана с 4-дневно обучение, като учениците имат възможност за повече проектни дейности, за повече занимания извън училищна среда, за използване много повече на дигитални платформи. За всеки един от нас предизвикателството е различно и преодоляването му е индивидуално усилие. Но ако трябва общо да говоря обхвата на децата, за нас това е много важно да се погрижим всички деца да влязат в класните стаи и второто голямо предизвикателство е да останат там. Ние също искаме да допринесеме по някакъв начин към образователната система и да покажем това нещо, което вие сте направили в една хубава дигитална визитка на вашите училища, на всички наши партньори, за да може заедно да си помагаме, тъй като вярваме, че образованието, организациите и бизнеса трябва да вървим ръка за ръка за подобряването на обстоятелствата.